Някога мислили ли сте, че една игра може да ви помогне в кариерата? Пригответе се! Ролевите игри не са само за забавление, те са мощни инструменти за кариерно развитие. Ето как. Първо, те подобряват уменията за решаване на проблеми. В ролевите игри постоянно се сблъсквате с предизвикателства и търсите решения, точно както в истинска работа. След това те подобряват комуникацията ви. Ролевите игри изискват да общувате с други хора, което може да ви помогне да станете по-добър играч в екип и комуникатор. И да не забравяме увереността. Упражняването на различни сценарии в играта може да ви направи по-уверени, когато се сблъсквате с реални ситуации. Накрая, ролевите игри развиват креативността. Създаването на герои и истории може да ви помогне да мислите нестандартно, умение, което е безценно във всяка кариера. Така че, следващият път, когато някой ви каже, че си губите времето с игри, кажете му, че всъщност градите бъдещето си. Готови ли сте да засилите кариерата си? Хванете за ровете и започнете! Благодаря за гледането, не забравяйте да се абонирате за още съвети за развитие на кариерата ви. Ще се видим следващия път.